Добро утро на всички. Докато ходим по дома, ето на летището сме, чакаме самолети, да се видим с нашите съграждани в Германия. Какво се случва? Във Варна, след снощния дебат, някой е запалил офиса на Величие. Остави, че офиса на Величие цялата сграда направо изгорил. Проблеми и за другите хора. И дали пък по някакъв начин не са определени хора, които във Варна споменахме вчера, кой знае, може би някаква случайност, дали не са от ГЕРБ. Чудим се, с купуване на гласове някой им казва истината в студиото, в който видяхте как всички парламентарни партии до една говориха ала-бала. Значи ние имаме проблем, примерно, при офиса. Ние казваме, трябва да помислим за изгледа на Луната. Луната има лека мъгла и облаци, трябва да видим горе дали да направим специални самолети с вентилатори да ги издухват, за да я гледаме добре. Но офиса гори. Такова е състоянието в държавата. Хората умират. Пълно обезлюдяване навсякъде. Те искат да откраднат пари, да се вземат, трябва им редовно правителство, за да могат да се финансират следващи избори, защото в момента става много трудно. Нали, те казват, ние даваме 1 милиард за 7 избори, не 1 милиард, сигурно 17 милиарда с парите, които сте откраднали от нас и давате под масата. Но трябва това да си помислим. На коя партия палят офиса? Защо го палят? Защо след вчерашния дебат? Защо хората бяха всичките единодушни? Защо така изглеждаха, че ние сме отделно и те вече са отделна аристокрация? Това са въпроси, които вие трябва да си зададете и във Варна хората много добре трябва да помислят дали ГЕРБ ще продължават по същия начин да тормозят и тероризират населението. Някой казва нещо и запален офис. Ако хората пък искат по някакъв начин гражданска война, дали пък са склонни да я получат? Защото винаги има един закон на Нютон. Всяко действие създава равно по сила и противоположно по действие противодействие. Така че, ако един човек почне да прави нещо подобно, дали е готов да получи същото? Само ще кажа нещо. ГЕРБ, това ще направим сега страшно разкритие, във Варна. Атомно убежище. Това е най-голямото атомно убежище във Варна. И ГЕРБ с обстоятелствена проверка, бившия кмет и тези хора, където запалиха офиса, може би, са направили така, че са го прехвърли на един палестинец, който взел да си го разрушава човека. Атомно убежище. Феноменално. Но това могат ГЕРБ. Само да рушат. Бойко Борисов казва, много ми е хубаво, като видя уреден град и след мен само развалини. Това е мечтата на гербаджи. Не само на тях, нали и на другите. Виждаме, те им пригласят. Така че офиса на ГЕРБ запален, офиса на Величие запален след снощния дебат в БНТ, Панорама, гледайте го. И борбата продължава. По делата ще ги познаете. Хубав ден желая на всички.